конкурентките за първите места. Алина Кабаева допусна доста грешки. Може би това, което трябва да се обясни на българския зрител, е този нов правилник, който е много труден за разбиране. Тук имаме възможност за Русина да се поправим за тези бонификации, които тя има. Радостното е, че ние отново имаме едни блестящи момичета. И в лицето на Симона Пейчева, и в лицето на Елизабет Писева. Една блестяща Симона Пейчева. За мен е едно момиче с изключителен характер. Едно момиче, което според мен е родено да се състезава. Много рядко се раждат такива състезатели. За мен тя на нея доставя удоволствие да се състезава. Аз съм я наблюдавала на тренировки и трябва да кажа на теб и на нашите зрители, че това е един състезател, който дава много повече на състезания, отколкото на тренировки. Нещо много рядко срещаме и ние трябва да направим максималното, да я съхраниме до Олимпийските игри, защото на всичкото отгоре тя е един фантастичен талант, който по абсолютно нищо не отстъпва като качества и възможности на Алина Кабаева и на представителките на руската и украинската школа. И Елизабет Паисиева, която е едно безкрайно талантливо дете с така малко липса на самочувствие. Аз предполагам, че с всяка една измината година то се вижда, че тя трупа опит, играе все по-добре. Все още допуска грешки, които са нежелателни, но смятам, че с така помощта на Стела Салапатийска, тя ще успее да днес, например, показва една много стабилна, много добра игра. И изобщо моето мнение е, че ние имаме две прекрасни гимнастички, които категорично мога да кажа са в световния елит. Знаеш ли, тъй като Елизабет Паисиева е възпитаничка на твоя клуб, клуб Илиана, Стела Салапатийска работи от години с нея, всъщност от съвсем малко момиченце. Така съм виждала Стела и Елизабет неотлъчно заедно винаги. И тъй като така последните седмици са, може би, 50 годишнината. Спектаклите, които правят Лили и Нешка, са повод за страшно много интервюта. Така масирано присъствие на златното поколение на художествената гимнастика в медиите. Искам да те попитам нещо в тази връзка. Лили Игнатова в едно интервю спомена, че така, целта пред всички е успеха. Важното е какъв е пътя до него и тя е убедена, че има различни пътища. Смяташ ли, че отношенията между Стела и Елизабет показват, че има вариант за път, в който треньорка и състезателка да бъдат повече приятелки? Абсолютно. Категорично смятам. Същия пример може да се даде и с момичетата от ансамбъла и Таня Стоянова, които вече взеха медали от световни европейски първенства. И аз мисля, че фактически ние го доказахме последните 4 години. Защото откакто сменихме системата на работа, така сушата от страна на медали, която имахме последните години, всъщност ние спечелихме безкрайно много медали от международни състезания.